имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради Твое имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради Твое имя Господне. Ние грешните и смирените, усърдно сега да се притечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме. Владичице, смили се над нас и ни помогли, побързи, защото загибаме от множество грехове. Не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе за едничка надежда имаме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Богородице, ние недостойните, няма да мъкнем да говорим за Твоите сили. Защото ако Ти не би предстоявала да се моли за нас, кой би ни направил, избавил от толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свобода?